Здравейте, благодаря отново, че сте тук и че отразявате моите успехи. Последните 4 състезания минаха доста добре. На първото състезание за мъже, което беше за годината, завивах второ място, след което на следващия ден се пуснах в нов вид спорт за мен, и това е бойно самбо. Там завивах републиканската титла. След това на следващата седмица беше републиканското първенство за младежи, което пак завоювах републиканска титла. И след това бях участник на Европейската купа в Подгорица, в Черна гора, която се представих доста добре и стигнах до финалния блок, но уви останах на крачка от медала. Следващия път ще бъде твоето време. Сега обаче ми кажи, това са 4 поредни състезания. Изключително натоварващо, както психически, така и физически, защото твоите спортове са по-силови. Как се справи с цялата тази ситуация? Ами, трябва да се справим, трябва да стискаме зъби, няма как. Аз съм, бих казал, че съм професионалист и съм свикнал на високи натоварвания, така че това са едно от малкото състезания през тази година, които следват. Предстоят и още такива, на които съм сигурна, че ще пожениш успехи, но преди това за малко си в Петри, защото сега тъкат и усилени тренировки, подготвяш се за следващите места, на които ще вземеш участие. Да, тук съм си сега, защото не съм си идвал дълго време, да се видя с роднините, с приятелите, и тук не почиваме. После имам тренировка, утре също така имам тренировки, няма почивка и подготовката продължава. Какво предстои в най-близко бъдеще като състезание, на които ти ще вземеш участие? Значи, обмисляме с треньорите да взема участие на още една европейска купа в Полша, след което има в Италия, и накрая май месец европейското по самбо, което ще се проведе в Сърбия. Желая ти искрен успех и се надявам и съм убедена, че ще отразим поредните ти медали, които ще завоюваш. Сега обаче нека да благодарим на хората, които са до тебе и които спомагат наред с твоите усилия, които полагаш, да стигнеш до медалите. Да, едно голямо благодаря искам да кажа на доктор Мазнеков, който ми помага страшно много, който се грижи за мен, за моето тяло, за моето правилно възстановяване. Аз дори след състезанията, след първите 2 състезания направих травма на мускула и той ме пое и за една седмица направихме чудеса в неговата болница. Както знаете, тя е на много високо професионално ниво. И се възстанових, за да може да участвам на следващите 2 състезания. Огромна благодарност и също така към Иван Изгоренков, който ми помага страшно много. Стои зад мене винаги с протеини, с каквото се нуждае, с екипировка. Той винаги мога да разчитам на него. Той се грижи за нас, спортистите. И благодаря на моето семейство, че стоят и ме подкрепят и ме чакат, защото толкова дълго време да не се идва някой човек, защото като паднем вече в състезателен период и доста рядко си идвам, но това все пак, те ми дават стимул да продължавам. Тъй като казваш за хората, които ти помагат финансово, мисля, че тук е място да кажем, че това остава малко скрито за зрителите. Остават скрити множеството тренировки, които правиш, часовете, които прекарваш заедно с твоя треньор, за да се подготвиш, но и като цяло, като че ли спорта в днешно време е скъпо удоволствие? Да, спорта е много скъпо удоволствие. Както знаете, в България положението не е никак розово. Тук ние си поемаме всичките разходи. Федерацията по джудо не отговаря, примерно, за състезанията, в които участваме. Ние трябва да си ги поемаме и не става въпрос за 1000 лева. Да. Но има хора, които ни си напомагат и гледат да развиват младите хора. Защото има много таланти, които точно заради това нещо са се пропиляли. Точно заради това, че не могат да отидат 2-3 хиляди евро, да отидат на европейско или на световно, и заради това не успяват. Но за мое щастие, около мен има такива хора и Господ здраве да им дава, както му се вика. А на теб много успехи за напред. Благодаря ви.